Казвам добър вечер на Цветан Цветанов. Добре още. В 120 минути, господин Цветанов, преди рекламите споменах, че са се разменили много песни в последните дни, но нито една на Веселин Маринов. Защо? Защото той казал, цитирам, не е доволен от резултата на ГЕРБ на изборите и казва, не завиждам на ГЕРБ. Освен това казва, моят приятел е притеснен. Та от какво сте притеснен? От това, което се случваше в държавата през последната година и половина. И това, което сега се случи с изборът на ново правителство, смятам, че нещата вече биха изглеждали много по-стабилно. И можем да се върнем към единствения възможен път за България, това е европейския, и да се върнем в тази посока, която някой искаше да ни отклони през последната година и половина. Не стана обаче, сещате ли се за цар Пир, който му казали още една такава, нали, спечелил победата, но погубил почти войската си, и му казали още една такава победа и всички сме загубени. Това Пирова победа ли беше с оглед на сегашната конфигурация на правителство? Аз смятам, че победата сама по себе си е изключително голяма, защото ние имаме 84 депутата, вторият и третият имат по-малко от нас. Което означава, че ние сме се представили много добре. Единственото, което е, че българските избиратели дадоха възможност да имат тази пастрота на това многообразие в българския парламент. И точно тук беше най-силният момент в последните близо 20-30 дни за динамиката в всички тези разговори, които бяха водени с всичките парламентарно представени партии. Въпреки различията, намериха се общи теми, които могат да обединят политиците и парламентарно представените партии, за да се формира този стабилен кабинет, защото началото е с 149 гласа депутати, които са гласували изборът на премиера на страната Бойко Борисов. И ако се върнем година и половина, ще видим, че всъщност 120 депутата избраха премиер Пламен Орешарски. Да, това е вашата математика, но хората в социалните мрежи, обявявайки вашето участие, коментират, питат. Ето един въпрос, например, от Румен Скрински, който пита във Фейсбук. Каква е гаранцията, че новото реформаторско правителство, което по-скоро наподобява конфигурация Борисов и всички останали, ще блокира възпроизвеждането на модела кой? Станал синоним на задкулисието и скелетите в държавата. Какво отговаряте на господин Скрински? Ами мога да кажа, че при съставянето на това правителство, което имаме днес в България, това е само по себе си гаранция, че няма да има такъв модел. И самия факт, че всички разговори бяха водени прозрачно, публично, знаете, че след всяка една консултация имаше пресконференция, на която заставаха всички преговарящи, за да може действително обществото да бъде запознато с всички детайли и всичко това, което всъщност говорят политиците в стаите, които се водят тези разговори. И смятам, че това е една допълнителна гаранция с това, което ще направим и в парламента от политическа партия ГЕРБ. Заедно с останалите политически формации, ние ще разпределим комисиите по тежест на всичките парламентарно представени партии, независимо дали са част от управляващото мнозинство или са част от опозицията. И това всъщност ще бъде смисъла да дигнем авторитета и на институцията Народно събрание и тя да може действително да бъде парламентарният контрол на изпълнителната власт и аз съм убеден, че това ще бъде факт. Добре, ето например... Самия факт, че в парламента са Миков, председателят на БСП, Волен Сидеров на Атака, Валери Симеонов на Патриотичния фронт, Красимир Каракачанов също част от Патриотичния фронт, Радан Кънев. Разбира се, че това е изключително голяма тежест и фокус, който ще има и българския парламент при реализирането на всички тези секторни политики. Но тук възниква въпрос. Добре, модела кой, между другото, това е един много голям въпрос, особено за вашите партньори от реформаторския блок. И въпросът, който веднага изниква е, крие ли някакви срамни тайни ГЕРБ по отношение на въпроса кой? Не, няма абсолютно никакви срамни тайни. Смятам, че сме били винаги обективни, прозрачни и винаги сме участвали във всеки един дебат, какъвто и да бил той. Вие казвате, че сте участвали във всеки един дебат. Да. Но, например, вестник Капитал, дали изпрати молба за справка, в която стана ясно, че ето лицето Делян Пеевски, който все още се споменава в парламента многократно всеки ден, виждали сте се 40 пъти с него. Аз смятам, че тази справка първо беше грешна и ако смятате да се връщаме в периода преди година и половина, смятам, че абсолютно нереално. Господин Цветанов, това е много важно, не, с оглед на новите хоризонти, които ви откривате, да, заедно с вашите партньори.
смятам, че това, което сме разговаряли с нашите партньори и всичко това, което съм правил аз като поведение, като политик, смятам, че при всичките си срещи, които съм правил с всички български граждани, независимо кой е, трябва да ви кажа, всички са били много ясни и много видни. Не съм ги правил на скрити места, правил съм ги там, където съм бил или в институцията, или в съответните офиси на партията, или в съответните срещи с българските избиратели, които сме правили тези срещи по страната. Искаш ли ви се да ви попитам, ръководството на ДПС отново направи така, че Делян Пеевски да влезе в парламента? Това знак за какво е от вашата камбанария? Да си припомни вашите реплики в началото листите, на миналия парламент. Листите и подредбата, това са партийни решения на съответните политически централи. Така че в тази посока знаете, че никога не сме коментирали листите на която и да било политическа формация. И трябва да ви кажа, че дори в надпреварата, която беше за 43-то народно събрание, политическите дебати, които искахме да водим, ние ги водихме по места. Искахме да бъдем абсолютно ясни и прозрачни с тези, които ще разговаряме по места. А това, кой какво решение взел от политическите централи, смятам, че не е въпрос нито към ГЕРБ, нито към формираното парламентарно мнозинство. И вие виждате, че дори и номинациите, които бяха направени за министри от нашите политически партньори, ние по никакъв начин не сме ги поставили на каквото и да било съмнение, защото това все пак е политическа отговорност, която се поема от съответната политическа сила. Да, но и вие предполагам да си давате сметка, че особено вашите коалиционни партньори няма да спрат да ви задават такъв род въпрос. Какъв въпрос? По отношение на кой като събирателен образ и символ на това, което значи, се случваше в държавата. Този въпрос смятам, че не стои на дневен ред пред парламентарното мнозинство и пред българското правителство. Защото за първи път имаме парламент, който ще бъде максимално прозрачен с дейността на парламентарно представените партии и мога да ви кажа, че от всичките комисии, които ще бъдат разпределени, съответните партии ще вземат съответните комисии, които имат определена тежест за самите тях и като професионалисти, и като експерти, и като политици. И няма да изпаднем в ситуацията, която беше 42-то народно събрание, защото когато бяхме единствената политическа формация, най-голямата парламентарна група в българския парламент, опозиционна партия, ние знаете ли, че получихме само възможност за едно председателско място и то беше на Комисията по вероисповеданията и правата на човека. Дават ми знак, че има вероятност, малка вероятност, да падне батерията на вашия микрофон, така че в ефир ще ви сменим батерията. Но... Ами, това е ваш проблем, това не е мой проблем. Да, ама много сериозни неща ли казвате, господин Цветанов. Явно се изхабяват батериите. Да ви попитам за друг ваш коалиционен партньор. Не, може би са подсилили вашите, за да отслабнат моите. Възможно е и това. Никога така, че друг не път знаете правете, какво става. Госта да бъде с по-добри батерии, а не водещия. Ами, случва се. Идеята да се чуе госта, а не толкова водещия. Добре. Господин Цветанов, разбирам забележката ви. Затова сега вижте какъв въпрос съм ви приготвил. По отношение на Патриотичния фронт. Казвате, похвалихте се колко гласа са гласували новото правителство. Но какво е мнението ви по въпроса, повдигнат от фронта, дали новините на турски ще продължават да бъдат в национален ефир? Това е тема, която се дискутират. Ако трябва да чуете моето мнение, защото все пак това се решава в разговорите, които се водят с съответните коалиционни партньори или с тези партии, които подкрепят правителство, както в случая Патриотичния фронт, мога да кажа, че по-важно е българските мюсюлмани да чуят новините от Българска национална телевизия. Или било то от съответните регионални центрове в тези региони, където има възможност да се гледа телевизия. Защото това означава, че те се запознават с реално политическите събития, които се осъществяват в България и разбира се могат да чуят всичко това, което правят и политиците и съответните институции. Така че в тази посока смятам, че от национална гледна точка и от гледна точка на националната сигурност, по-добре е да чуеш новините по начин, по който може действително да бъдат представени обективно, отколкото ако отидем в някакви други варианти, където биха могли да чуят новините, но доста по-изкривени и доста по-неприятни за България и за националната сигурност на България. Това е мое мнение, което винаги съм го изразявал и публично. Да, но как според вас тук в тези дебати, ако ще говорите по този въпрос, ще се справите с позицията на Корман Исмаилов, също част от ваш коалиционен партньор, Реформаторски блок, който заяви, че това е недопустимо, това не трябва да се случва. Вие чухте и моето мнение. Но смятам, че действително Българска национална телевизия, било то през националният ефир или през ефира, който е по регионалните центрове, би могло действително да се запази
тази възможност да се чуят новините и на турски. Добре. Мога ли само нещо да допълня в тази връзка? Защото в партия ГЕРБ през всичките тези 8 години от учредяването, ние имаме много български мюсюлмани, които станаха част от политическа партия ГЕРБ. Дори сега в момента аз съм убеден, че и премиера, когато се назначават областни управители и замообластни управители, ще има български мюсюлмани и българо-мохамедани, защото това е многообразието, както в българската политика, която наблюдаваме днес в българския парламент и трябва да се съобразяваме с 8 парламентарно представени партии една с друга, така също и ние трябва да се съобразим и да чуем мнението и на тези българи, които са част от обединена и силна България, и това са завещали нашите деди. Ако ние вървим в хипотезата само на противопоставяне, как трябва да изгониш този или да махнеш този, аз смятам, че този период трябва да е забравен, защото самите български избиратели дадоха това сложно уравнение, което българските политици се постараха да го решат. Надявам се, че то е успешно, но времето ще покаже дали то действително е това, което сме очаквали. И аз трябва да ви кажа, че имам прекрасни симпатизанти и чинове, които са част от партия ГЕРБ. И мога да ви кажа една Селиме Кърджалиева, която беше кандидат за евродепутат, един Асим Адемов. Мога да ви кажа доктор Персенски, който от Ардино. Това са достойни хора. Достойни, и смятам, че по никакъв начин не трябва да вървим на това, което някой би могъл да генерира някакво противопоставяне. Политиците са тези, които могат да генерират напрежение в тези региони. Иначе българските граждани, независимо от техния етнос, те живеят прекрасно. И не знам дали сте ходили в тези региони, но някой път мога да ви поканя и ви гарантирам, че и автомобилът ще бъде изправен, да. И автомобилът ще бъде зареден с необходимото гориво, и батериите ще вземе допълнително, за да може да подсилите вашия микрофон, за да може да чуете тези български граждани, които живеят в смесени региони. Преди да ви е паднал микрофона, господин Цветков, кажете ви следното. Да не заглушава нещо в студиото. Не. Дявол, апаратура вие, няма. Ако вие сте го направили, това е ваш проблем. Колеги, нямаме, нали? Устройства. Да сме и вие. Добре да е. Два пункта, по които правителството вече започна да е атакувано. Това е присъствието на господин Лукарски като министър на икономиката. Какво мислите? Затова чухме го човека. Похвали се при Цветан Каризова, че и бившата му тъща, и бившата му съпруга работили в Министерството на икономиката и затова разбирал какво се случва вътре. Аз не познавах господин Лукарски до момента, в който той не стана така всъщност част от реформаторския блок, влезе вече в СДС и имах възможност последните 20-30 дни в тези преговори, които участва политическа партия ГЕРБ, действително да разговаря и той, както и ние заедно. И аз трябва да ви кажа, че реформаторският блок е направил своето предложение. Тук трябва да се съобразим с носенето на политическа отговорност. И тук политическата отговорност трябва да се носи от съответните политически субекти, които формират този кабинет. И това много ясно и категорично господин Борисов го заявяваше още в началото на преговорния процес, че трябва да влезат хора, политици, които са част от лидерските позиции в съответните партии, за да може действително да бъде разпределена тази политическа отговорност и всеки да знае, че участва, давайки всичко от себе си. А това, което вие ме питате в момента за качествата на господин Лукарски, аз смятам, че времето може само да покаже, но се надявам, че с общите усилия на всички министри, които работят в сегашния кабинет, с парламента и с парламентарните комисии, които са подадените секторни политики, в лицето на един Делян Добрев, в лицето на един Мартин Димитров, аз съм убеден, че той винаги ще получава подкрепа. А Владислав Горанов и тази снимка с Певски. Тя също ще ви бъде и тази сянка, кой, за която говорихме в началото на това интервю. Да си призная честно, аз не съм запознах се от медиите, нали, за тази въпросна среща. Не сте го питали, ваш колега. Но това, което мога да кажа за Владислав Горанов, той от самото начало на учредяването на партия ГЕРБ участва в финансовият и икономически екип на партията. Дори когато подготвяхме програмата, то участваше активно и смятам, че при този фокус, който имаме в момента към българските политици и този фокус, който имаме от активното гражданско общество, аз съм убеден, че надали някой ще си направи труда някъде да отиде в едната или в другата посока, които да бъдат съобщени в управлението. Ако той не излезе и не каже, някой може да реши, че ГЕРБ го е пратил, някой от ръководството на ГЕРБ го е пратил при Певски. Казвам ви нещо много логично в момента. Не бих обсъждал нещо подобно, защото все пак това е
нещо, което трябва да даде отговор самия Владислав Горанов. Но аз мога да ви уверя, че относно професионалните му качества и относно това, което той е отстоявал като принципи и като заместник министър в предишният мандат на ГЕРБ 2009-2013 и в периода, когато бяхме в опозиция и в периода, в който се подготвяхме за новият управленски мандат, трябва да ви кажа, че той активно участваше и колегите го ползват много експертно в много от секторите, които се нуждаят от съответната финансова област. А ние сме го поканили другата или по-другата седмица, за да уточним този въпрос. В края някой близ въпроса, моля за отговори да. С да или не, много хора минаваха в нашото предаване през тези близ въпроси. Вие Цветан Цветанов ли се казвате? Да. И бяхте министър на вътрешните работи? Да. И тайно си мечтаете отново да сте министър на вътрешните работи? Не. Не си мечтаете. Новото бих могъл правителство... да ви отговоря много по-дълго, но казахте, че трябва да се придържаме към дайне. Нека с дайне. Новото правителство ще остави ДПС извън властта. Да. Но няма да задава въпроса кой. Ще задава. Да има ли референдум за задължително гласуване? Да или не? Да. Трябва ли да се извади ГДБО под ДАНС? Да или не? Да. А прокуратурата от съдебната система? Към настоящия момент... Смятам, че това е тема, която какъвто и отговор да дам, смятам, че няма да е съвсем обективен. Бяхте ли искрен в това интервю, господин? Бях. Благодаря ви. И материята не падна. А вие бяхте ли искрен във въпросите, които задавате? Абсолютно. Обективен? Мисля, че да. Избирате. Зрителите са тези, които ще кажат. Това са тези. Винаги зрителите решават. Благодаря ви, Цветан Цветанов, гост в 120 минути. Продължаваме след малко.